Жанрът на братчетата на Гаврош – лирическо стихотворение, особености на лирическата творба, стихосложение, рими, подреждане на стиховете в стройка, няма сюжет. Така, срещу съветниците 1898-1923 година. Биографични данни. Човекът и реалността. Реалистично изображение е това, което пресъздава живота такъв, какъвто е в действителност. Хуманист, човеколюбец. Жанрът на братчетата на Гаврош – лирическо стихотворение, особености на лирическата творба, стихосложение, рима, подреждане на стиховете в строфи, няма сюжет. Реалистично изображение е това, което пресъздава живота такъв, какъвто е. Реалистично изображение е това, което пресъздава живота такъв. Мамо, искам да те питам нещо. Значи, госпожата не ни е дала домашно и понеже сме писали план, го прочетох 5 пъти, даже малко повече, и го разказах. Тези работи госпожата не ми ги е казала да ги четем. Ето това. Аз си ги прочетох поведнъж. И какво имаш на Изус? Ами, по принцип, това Христос Незненски братчетата на Гаврош, госпожата ми го е дала да го научим от и аз съм го научила и го разказахме. Научи ли го на Изус? Да. И го разказахме в клас. Само аз разказах едно малко стихче, понеже тя госпожата правеше така и целият скован от злоба си да го каже Теди. И второто, че всяка вечер Теменужена да го каже Валя. И така правиш. И пак иска да ги науча още много. Цялото си отворение на Изус. Да. И тук жив е той, жив е също да го науча. Баба каза. Че го де? Да. Братчетата на Гаврош, Христос Незненски. Целият скован от злоба си ушумен и разгрузен влак, който електрични глобуси, в които е празнични гости. Че всяка